Мога да разкажа какво представлява. Бил е на 2 етажа с разгърната площ около 600 метра, с огромни крепостни стени в основата на хълма. Ограден, този хълм в основата е ограден с крепостни стени, от които сме разкрили за сега много малка част. Мястото, където е самия вход към двореца. А от него е разкрита основна жилищна сграда на 2 етажа, е била, като руините от 2-ри етаж са паднали върху първия и са го запечатали. Всичко се открива така, както е оставено от древните. И изключително интересно, изключително важно е за всеки един предмет. Го откриваме там, където е неговото място. Пещи за хляб, пещи за топене на метал. Техните легла, които са овъглени, но крачета от мебели се откриват изключително много от гръцка керамика, тракийска керамика. Тоест става ясно как са живяли тези тракийски владетели, с какво са се занимавали. Много голямо количество рога на лопатари, на елени. Като знаем, че лова е бил основното занимание на тракийските владетели, на тракийската аристокрация. И това се още веднъж доказва по материала, който откриваме. За пръв път в тракийско жилище с такъв характер открихме и мазек, в което имаше много амфори, фрагментирани, разбира се, защото е рухнал покрива. Сградата е била опожарена някъде средата на 3 век преди Христа и тогава е станало това запечатване на долните етажи. А самата първи етаж, голяма част от пространството е използвано за складови помещения и за сервизни, кухня, такачни станове открихме. Има много монети, които ни дават една много точна дата за кога е изграден, кога е обитаван този дом. Освен монетите, разбира се, много помагат и добре датираната гръцка керамика. Доколкото разбирам от вас, това е единствения добре запазен тракийски замък, който е откриван до сега в България. Да, дворец, дом на тракийски лъча. Това е единствения добре запазен. Така беше признат за най-голямото откритие в областта на тракийската археология. Именно този дворец, заедно с тази основна жилищна сграда, до нея има долепени други сгради. В една от тях открихме ефара, това е ритуално огнище, и в тази зала голяма вероятно са се подписали най-важните договори и са се извършвали различни жертвоприношения. Там са отправени молбите, чрез тези жертвоприношения са отправени молбите към тракийските богове, най-вече великата богиня, както знаем, тя е основното божество на траките. Открихме тази година и много пещи, където се преработвала руда. Явно това е било едно от основните дейности, с които са се занимавали приближените на този владетел. Като казвам, че това е една от най-добре запазените сгради от този характер, имам предвид, че най-добре проучения тракийски град Севтополис, там той е запазен в основи. Каменните основи са до 50-60 см, докато при нас основите са на първия етаж са около метър каменните основи, след което изключително добре са запазени 5, 6, 7 в различен брой редове от кирпич. Стените са били кирпичени, много добре обмазани с хоросан. Самата къща е имала няколко пещи. На горния етаж е имало тя е била водоснабдена. Открихме каменния улей, от който е извеждал водата извън сградата. Т.е. хигиената е била на много високо ниво. Много неща, които за пръв път виждаме, за които само сме предполагали, съдейки по това, какво се открива в гръцките подобни сгради, на практика ни става ясно, че и нашите владетели са живели доста разкошно и
И от хигиенна гледна точка, от фортификация, от различни гледни точки ние сме били на много напредничево място. Ако въобще може да става дума за някакво такова класиране. Сега в момента коя част от двореца проучвате? Северната част на двореца, която беше оставена под могилния насип, тъй като след някъде 50-60 години след като е била опожарена тази сграда след келтското нашествие, тя е устояла, но някъде 20 на години, може би средата на 3 век, тя е била опожарена и около 50 години след това върху руините, тези племена, тези траки, които са живеели наоколо, са издигнали върху тези руини могилен насип. Явно в съзнанието им е останал този владетел като много мощен и неговите наследници. Той едва ли е живял през всичките тези 100 години, явно той и неговите наследници. Имало е предания, така предполагаме, че тук е живял един много мощен владетел, полубог за тях, защото му издигат могила, около която извършват различни жертвоприношения и различни обреди, с които целят той да им помогне в определени ситуации. Той извършва тези ритуали на мястото, където е живял, молейки се като на боговете, както самите траки приживе се молят. Така че сега проучваме тази част, която миналата година беше оставена, тъй като много късно се извършиха проучванията, края на октомври месец, северната част и съпътстващите сгради, които са от изток, които са явно сервизни помещения. И тази сграда с големия ултар, за който казах е схарата, там все още имаме доста работа. Като цяло работа има много върху и около тези основни сгради. Парите, за съжаление, ни свършват. Миналата година и тази година чужда фундация спонсорира нашите проучвания. Така че от страна на държавата ни е много ни е трудно от финансова гледна точка, но ще се справим. Имаше един много сериозен проект, който беше подаден в края на миналата година. Аз много разчитах, че Министерството на културата, чрез Министерството на финансите, тъй като огромни средства се отпускат за някои обекти, които биха могли според да почакат или какво да кажа, всеки се бори за своя обект, но в момента, в който няма такъв обект подобен в България, мисля, че трябва държавата поне малко да бъде заинтересована. А още повече ние копаем в един от най-бедните и изостанали райони, Тополовградския край е в много тежко финансово състояние. Тук почти нищо не се случва, тъй като и населението става все по-малко, но до самия обект има инфраструктура, тъй като той е на 40 км от границата, даже мисля, че и по-малко, но до него има път асфалтов, който свързва морето с Хасково и другите райони във вътрешността на страната. Така че самия обект би станал много бързо с добра финансова подкрепа, един от изключително притегателен център. Ако бъде реставриран, професора Грей, ако бъде реставриран този замък, може ли да съперничи на някой друг голям възстановен археологически обект, като Царевец, например? На всеки един обект, който вече е реставриран и който привлича туристи. Първото нещо, което ми идва на ум е Царевец, защото и той е на един хълм, както и нашия обект. Неговото реставриране не би затруднило много нашите архитекти. Единственото не е, защото целият план фактически имаме запазено половината от тази централната сграда, тя е запазена на половина, нещо, което няма другаде от епохата нашата, говорим, няма такава добра съхранност. Въпрос на средства
планове и на една добра организация да се направи една много бърза възстановка. Вече направихме няколко съвременни 3D представи как трябва да изглежда на база на цялостните открития до този етап, разбира се. И когато идват хора, туристи, защото постоянно наплива е огромен, те се чудят как може държавата да не ни помага в точно такъв обект. Показваме им как трябва да изглежда. Всички са в някакъв невероятен възторг и казват дано се успее, защото наистина такъв обект няма, такава сграда. Народа се радва, хората се радват, любителите се радват на това наше минало, които стават все повече и повече.